до сега в четвърта власт. Наскоро почина моята бивша съпруга Лидия Лазаров. Думът ти беше претърсен. Като всеки действащ офицер от службите, тя е дала своето съгласие предварително. Действащ офицер? Има две фирми, които могат да имат някаква връзка с Лидия. Аз ги проверявам на Андрея, ако решиш, може да помогнеш. Фирмите, които ми даде, се оказаха офшорки. Управителят на българското дружество е Силвестър Райчев Стоименов. На 19 години е, а има 120 фирми регистрирани на негово име. И най-интересното е, че управлява цялата си империя от затвора. Това е идея на баща ви, така ли? Той дава лично примери със себе си. Когато отива на работа, ходи с колело, когато му се налага да кара кола, кара хибрид. Хибрид? Скандал с послушването ще бъде чело на всички вестници. При нас е чело, ако има нещо повече от другите. Троянов ги е послушал на своя глава. На тебе ще бъде възложена прокурорската проверка, която трябва да докаже именно това. Хинов, не се прави така. Има начин да се разберем. Няма начин да се разберем. Това, за което говорих. Проверете в какви авантюри се е впуснал Огнян и му припомнете някои неща. Снимали съм у вас. Попаднал си на засада. Предай се. Още днес можем да поставим основите на едно бъдещо партньорство. Знаете ли, това ваше предложение не ме интересува. Аз и моят колега Филип, с който си говорила в операта, разследваме смъртта на Велин. Ти не знаеш с кого си имаш работа. Тогава откъде Павел Троянов знаеше всичко, което ти казах? Идвало ли ти е на ум в 13, че може да те слушат? Искане за послушване на Георги Сарандев, подписан от прокурор Слава Добрева. Наистина ли е имало послушани журналисти или този документ с невярно съдържание и ваш подпис отдолу? Утре ще е първата ни страница. Службите в България продължават да управляват, ръководят съдебната система. На второ място не се знае кой ги контролира. Аз съм ги ръководил в службите 5 години. Не е добра идея да заставаш в гръб на човек с пистолет в ръка. Предупредих, че ще дойда. Как убедихте Слава Добрева да говори? Не си спомням да сме цитирали източник. Мога да ти кажа поименно хората, които имат тази информация. Разследването е установило, че от БНС не са подавани телефонни номера на журналисти. Това става ясно справката, която прокуратурата е получила от техническата служба, обезпечила подслушването. Много внимателно четеш четвърта власт. Не знам дали е здравословно. Трябва да призная, че ми изненадахте с бързината, с която си свършихте работата. Бърз или мъртв? Точно така се почувствах и аз след твоя въпрос на пресконференцията. Мисля, че не си го разбрал добре. Затова ще се попитам директно. Защо не ми каза, че Лидия е действащ офицер? Тя никога не е напускала службите. Мислих, че си неясно, ако знаех. Знаел си. Спести ми го, за да не задавам въпроси за смъртта й. И цялото това бързане с ареста на Ермена, огледа на дома. Явно някой търсил нещо, което Лидия не е вписала в завещанието си. С какво се занимаваше Лидия? Беше водещ специалист в разработването на медицински софтуер за НАТО. Какво общо има Сарандев с медицински софтуер? Или той е работил за НАТО? Това е копие. Да, на оригинал.
Подписан по времето, когато си бил шеф на БНС. Няма входящ номер, но има подпис на прокурор. Показа го на Слава Добра. Тя беше готова да скаже и за прегрешения от предишни животи. Нали не мислиш, че като шеф на службите съм проверявал лично дали всяко разрешително има входящ номер? Това не отговаря на въпроса ми с какво се занимаваше Лидия. И какво общо има с подслушването на Сарандев. Както вие написахте, нямам нищо общо с подслушването. За Лидия мога да ти кажа само, че не беше просто редови служител на БНС. Разбирам, че няма да ми кажеш нищо повече. Надявам се този разговор да продължи, когато си готов. До скоро. What doesn't kill us makes us stronger. Well, you tried to do it, and now your days are over. You stole my heart and put it in your memory box. But history doesn't matter. You don't remember enough. Don't you tell me that you need me. This is not the time for that. Live your life and leave me like you always did. They had my back. Put the vacant thing together and you put me in the middle every time. Now you're in the ending line. Listen to me. Don't you tell me that you need me. This is not the time for that. Live your life and leave me like you always did. Behind my back. Now that I'm alive as always, yes, I give my thanks to you. Рени, удобно ли се спи на новото столче? Да, стола ми си е перфектен. Да, и бюрото ми май също е много удобно. Рени, офис мебели Мим. На Анита трябва да благодарим. Има и Рима. Деца, давайте по същество. Да. Всичко в България води до Силвестър. Момент. Слушам те. Добре, идвам веднага. Рени, разкажи му всичко, което имаме за офшорките до момента. Аз трябва спешно да изляза. Ще ми трябва малко време да проверя как е структурирана собствеността. Пиши на Силвестър в затвора, ако въобще можеш да пишеш, ще ти отговори. Не, Рени, изобщо няма да се занимавам с него. Ще се обадя направо в Роутаун от името на българските данъчни служби и ще им поискам инфо. Чат ли си? Рени, ще сменя стола. Благодаря. Събрали ли материалите? Да, но излезе малък проблем с обект номер 7. Сарандев? Загубихме го. Кога? Онзи ден след среща с журналиста Филип Янев, Сарандев си изключи телефона и край, изчезна. Може да се усетил и да го е сменил. Какво правим? Разбери точно какво е станало. Ако не успееш да възстановиш наблюдението днес, ще трябва да мислим друг вариант. Прокурор Слава Добрева в цялата й прелест. Не внимаваш в картинката, добре. Каква е тая кореспонденция с четвърта власт? Молов и Кръстанов ми задаваха конкретни въпроси, на които, вярвай ми беше трудно да намеря подходящите отговори. Но си успяла да намериш най-неподходящите, ако съди по това, което чета във вестник. Казах им това, което бях установила. Ако смяташ, че е в повече, сменяме с друг прокурор. Ако
Виж, толкова лесно да те сменя, изобщо нямаше да те сложа. Това беше единствения начин да огранича щетите. Добре, що ме караш да ти припомня кой уреди мъжът ти в Конституционния съд? О, моля ти се, това е между теб и Иван. Мен не ме намесвайте. Нали не искаш стария Иван Добрев да получи инфаркт? Пък истина фамилната му вила. Хинов, не харесвам подходът ти. Връщаш ме назад във времето. За нас времето не е мръднало, миличка. Ще трябва леко да преосмислиш ситуацията, ако не искаш мъжът ти да ти вземе оня там работен мезонет. Спортната кола, какво беше там още? Както винаги умееш да бъдеш убедителен. Но следващия път, като решите да направите подобен панаир, ме уведомете по-рано. И защо изобщо им даде тази информация? Така, да се презастраховаш. Защото ми донесоха копия от разрешителното за подслушване на Сарандев. С моя подпис. Копия на какво? Чумай. На разрешителното, което ме уверяваше, че имаш само ти. Какво става, Хинов? И какво точно ми каза? Нали си чул вестник? Само това ли знаете? Не знам, само за това ме питаха. Ако се изданем край. Да, това ще е края за всички. Тогава има само един начин. Трябва да залеем медиите с безмислена информация. Но това ти го знаеш по-добре. Никога не съм влизал тук. Тук всичко е Лидия. Разрешително за подслушване на Красимир Косев, председател на Общинския съвет. Съдията едно по едно ли ти ги дава? Не, това не ми го даде той. И това е подписано от прокурор Слава Добрева. Пистолет, който е на Лидия. Материали, които майка ми е събирала за смъртта на Велина. Разрешителните, от които е разбрала, че незаконно се подслушват политици. Един диск с надпис DM, същия надпис, който има на едно от разрешителните, и отново същия надпис на една от изрезките. Андрей не мога да се справя с всичко това сама. Ирмена, Лидия е била убита. Познавам тези хора. Кои хора? Ще ти кажа, но искам да ми обещаеш, че ще дойдеш у дома да си починеш за няколко дни. Ще имаме време да си поговорим. Не мога да ти обещая такова нещо. Лидия е действащ офицер от Бюрото за национална сигурност. Това са хората, които подслушват политици, които покриват Велина, които наредиха не само твоето задържане, но и твоето освобождаване. Аз бях в нейния отдел в института, говорих с колегата и Дженев. Това е параван, Ирмена. Тези хора работят за службите. Смъртта на Лидия ме кара да мисля, че има нещо, с което тя не е била съгласна. Разбрала е, че Велина е била убита. Тя се ужаси, като разбра, че работи по този случай. Не само, че е била убита, но че това има връзка с подслушването. Ще дам този диск на Кристиян. Трябва да разбера дали върху него има нещо друго, освен музика. Стефан, ставаме за посмешище. Предупреди ви, че скандал с подслушване на журналисти не е ход, който може да бъде направен импровизирано, господин вицепремиер. Не, просто не можахте да се справите с една толкова полезна за обществото интрига. Сега поне ми предложете как да се измъкнем от положението, в което ни вкарахте. Единственият начин е да завъртим любопитните журналисти в порочен кръг. Те ще питат прокуратурата, тя ще ги залива с информация, ще търсят отговор от нас. Ние ще ги връщаме в прокуратурата.
Параграф 22. Не ме чакайте да довърша. Прокуратурата излиза със становище, че... Не забелязвам прокуратурата да се съобразява с нашите планове. За известно време ще трябва ние да се съобразим с техните. Колко време можем да спечелим по този начин? Достатъчно дълго да обезмислим крайния резултат от разследването на журналистите. Може би година, година и половина, колкото е необходимо. За журналистите определено е изтощително да получават информацията капка по капка. Те предпочитат сензационни разкрития веднага. Точно така, господин Матеев. В такъв случай получавате правото да си изберете заместник, който да изгърми. Вече си пише оставката. Да. А защо четвърта власт така недвусмислено заеха страната на Павел Троянов? Те не би той да е започнал да търгува с постове в някакъв хипотетичен бъдещ кабинет? Не. Обикновено търгува с досиета. Досиета, това винаги е интересно. Ще показвате или ще разказвате? И не забравяйте да се погрижите за медийния комфорт на новия лидер на УМ-13. Нали имате още тези негови снимки с Огнян Радев и една дама между тях? Обадете се лично на Анита Инджова от четвърта власт. Те имат доказан професионален подход към подобни находки. Не мисля, че Матеев ще си остави така коня в... Ти, откакто язди с него, вече не е вице-премиерът Матеев, а просто Матеев. Ти защо си толкова чувствителен? Трябва да си доволен, че след последния брой излезе ни гърди напред. Жалко само, че Войнов ми се обади, за да ме поздрави, което рязко ме притесни. Не е ли забавно как при нас главният редактор писа статия, а при Войнов Калина? Тя е продукт на главния ни редактор. Той беше нейн денонощен ментор, а? Айде, гледай сега. Аз сега последно не разбрах, нас подслушват ли ни или не ни подслушват? Рени, страхувам се, че ти специално си под постоянен аудиовизуален контрол. Аз затворите си устата с по едно бомбонче и малко по-сериозно, ако обичате. Аз имам приоритет. Материалът ми за сметището е почти готов. Нямаш доказателство за връзката между Огнян Радев и Павел Троянов. Ако твой Сарандов реши да го даде, ще имам. А защо от тази схема изключвате Красимир Косев? Предлагам да проверим и него. Мислиш, че не съм го проверила ли? Процедурата в общината е изрядна. Може би знае какво да попитам, за да науча нещо ново. За мен ще е чест да работим заедно. Ако и със следващия брой направите такъв удар и печатаме допълнителен тираж, ще има нови рекламодатели. За сега сигурното е, че ще изгубим един. Баз държа, че последния брой с моята статия срещу Троянов ще остане нерадминат. Никола. Един журналист е толкова добър, колкото е добър последния му материал. Пием за твоя първи материал. Благодаря ви, че все пак оставихте цели 3 изречения от текста, който написах. Виж, Калина. Ние правим вестник, който трябва да се продава. Придържаме се към няколко простички правила. Пишем за хората, на езика на хората. Не е важно какво се е случило, важно е какво ние ще напишем. И все пак проверяваме информацията. 2 независими източника. Всички източници са зависими по някакъв начин. Но да сме наясно, заглавията ги пиша аз. Днес на планьорката предложих тема, която може да конкурира четвърта власт, обаче никой не ми обърна внимание. Не е важно какво се случва на планьорката. Аз решавам какво ще излезе в следващия брой. Каква е темата? Мога да направя разследване и да докажа, че Павел Троянов е свързан с Огнян Радев. Собственик на любимата сметопочистваща фирма на общината. Чудесна тема. Но няма да представлява интерес за нашите читатели. Защо? Аз съм човек, който следва стройна структура на работа. Аз никога няма да оставя своите журналисти сами да решават за какво да пишат и за какво не. Аз взимам отговорностите и аз взимам решенията вместо тях. Особено за по-важни теми и събития. Много е просто. В първата колона са хората, за които пишем само хубави неща. Във втората са хората, за които пишем само лоши. В третата са хората, за които никога не пишем. Ясно?
Не знам на какво се дължи, но имам чувството, че напоследък му отбягваш. Филип, моля ти се, не сме гаджета в детската градина. Ходиш като призрак. Изглеждаш все едно, не знаеш къде се намираш, не говориш с никой. Искам да знам как си. Толкова много ли искам? Окей съм. Нещо ново по банковите сметки? Опитах се да разбера повече за офшорките, но ударих на камъка. Трябва да намерим начин да стигна до Силвестър в затвора, без да става ясно, че съм журналист. Ами трябва да си съдия или прокурор. Другия начин е с ефективна присъда. Присъдата е, че не искаш да се виждаме, ми е достатъчно, госпожице младши адвокат. Ще се опитам да направя нещо. За присъдата или за Силвестър? Деница не ми е звъняла, откакто ходихме при нея в операта и мисля, че няма да ми се обади никога повече. Нали помниш, че Лило Косев им беше казал, че има джип, който изгорял? Да. Оказа се, че е снет от отчет в КАТ един ден след смъртта на Велина. И бащата на Лило Красимир Косев също кара хибрид. Точно какъвто Милен е видял на моста край Своге. Стела, какво става в мрежата? Хората вярват ли на четвърта власт? Направиха удар, свършиха си перфектно работата, но читателите едва ли ще повярват, че едно бившо ченге е станало жертва. Не може да се отрече, е много професионално написано. Апропо ченге, къде се губи Хинов? Обади се каза, че има ситуация в района на Добрич и трябва да замине спешно. Жалко, много жалко. Това негово милиционерско излъчване ще ни свърши много добра работа сега при срещата с Красимир Косев. На мен обаче никога не ми липсва. Стела, мисля, че ще ви е много скучно при следващата ни среща. Подготвил съм всичко, което излезе в медиите за сметището и общината, но доколкото разбирам, тази среща не е официална и няма да се отразява. Поздравете, Андрей, за успешния брой. Имате повод да му го предадете лично. Господин Косев, здравейте, тук много добре изглеждате. Благодаря ви, господин министър. Да нямате млада приятелка? Не. Просто всяка събота и неделя съм сред природата. На лов. Ама не убивате безразборно, нали? Така, както гласувате в общината. Опасявам се, че не ви разбирам. Илиян, бихте ли превели на господин Косев? Какво иска да каже? Да, с господин Матеев обсъждахме защо тъкмо фирмата на Огнян Радев е била избрана да ремонтира изгорялото сметище. Нямаше кой знае каква конкуренция. Фирмата има голям опит. Изпълнявала е някои от най-големите държавни поръчки. Обществени, Красимир. Да. Освен това, гаранциите за изпълнение на договора бяха много добри. И вие нямате никакви допълнителни взаимоотношения с собственика на фирмата? Дори не го познавам, господин вице-премиер. Илиян, бихте ли ми казали дали познавате някого от тази снимка? Това тук е Огнян Радев, на когато давате милиони. Да знаете от сега нататък. А другия е Павел Троянов. Дамата? Не? Също не? Значи, не познавате Огнян Радев, не познавате Павел Троянов, лидера на УМ-13, но сигурно знаете, че това е движението, което протестираше, когато гласувахте кризисния бюджет. При този протест беше пребит и нашия общински съветник. С Троянов никога не сме се срещали лично. И предполагам, не сте се срещали служебно. Вижте, Красимир, много е просто, ще ви го обясня. Когато вие осигурявате поръчка на Огнян Радев, вие давате пари на Павел Троянов. Господин вице-премиер, в този договор няма нищо, което да ни притеснява. Не се съмнява. Това, което трябва да ви притеснява е всичко, което се е случило извън този договор. Да, господин Хинов. Да, не се притеснявайте. Всички документи за днес са придвижени. Да, отменила съм и всичките ви срещи. Здравейте. Готова съм да задействам нещата. Да, сигурна съм.
Скоро едва ли ще има по-подходящ момент. Господин Кръстанов, няма разговор, който да не мога да проведа в своя кабинет. Дори този, в който ще ви попитам дали общината участва в схема за финансирането на движение УМ-13. Слушам ви. Някой изнудва ли за тази поръчка? Не виждам какво ново и неясно може да има около ремонта на сметището. Цялата документация е качена в сайта на общината. Това е една от най-прозрачните ни процедури и изобщо не разбирам за какво изнудване говори. Според това разрешително вие сте бил послушван. И откъде имате този документ? Разрешителното е разпоредено 1 месец преди кризата със сметището. Очевидно, процедурата е била прозрачна не само за вас, но и за други. Господин Кръстанов, трябва да ви призная, че ако изобщо някога съм се чувствал изнудван, то е в момента. Съжалявам, но трябва да тръгвам. Познавате ли Велина Василева? Не познавам такава госпожица. В случай, че се сетите за нещо друго, освен това, че тя е госпожица, може да ми се обадите преди броя да е излязъл. Сега, аз ще го питам за части за джипа, ти трябва да му отвлечеш вниманието, за да направя снимките и да огледам джипа. Аз ще ти бъда жена, така ли? Рени, сериозно, не се ли гави? Добре, да трябва ми за образа. Добре, жена си ми за 15 минути. С нещо съдействаме? Ами, имам малък проблем. Казаха ми, че ти можеш да ми помогнеш. Стига да не е гинекологичен. Кой му? Трябва ми капак за картер и капачки за течно за чистачките за джип 2008. А вас кой ви праща? Братовчет на жена ми. Той купува от вас. И нали знаете, че тия кули не сте ги виждали? Естествено. Много се извинявам. Аз къде мога да отида да... До туалет? Да. Имам много... Няма нищо. Аз искам само да се освежа. Аз ще разгледам, докато се върнете. Не знам как изобщо имате клиенти. Какви условия предлагате? Бит, жена ти е ненормална. Първо ми иска туалетна, после течен сапун, който да не мирише на лавандула и после ми дига скандали. Моля ви да не ме обиждате пред съпруга ми. Какво стана? Ами, моят модел е малко по-стар. Не съм сигурен дали ще ми свършат работа. Можеш ли да изчакаш до вечер? Ако дойде друг клиент, не отговарям. Окей, аз ще се опитам да дойда възможно най-бързо. Ало? Ало, Филип, намерих нещо важно. Търсила си ме. Никола, Като ми кажеш така. току-що я получих по куриер, лично до мен, но анонимно. Това да не е някакъв колаж. Не разбирам защо аз трябва да съм адресата на това. Ти знаеш аз какво разбирам. Някой много се страхува, че Троянов влиза в политиката. И защо си мисли, че този компромат ще изтече през нас? Единственото, което ме интересува, дали снимката е истинска. Ти май не си разбрал, че нямам какво да ви кажа повече. На теб и на приятелката ти. Трябва да видиш нещо. Намерихме в изгорелия джип на Любо Косов. На Велина ли е? Да. Чакай. Извинявай, нали разбираш, че след като обецата е на Велина, това означава, че е била в джипа в нощта на смъртта си? Повече не ме търси. Мога да ти помогна. Може само да ми създадеш проблеми.
правиш тук? Работя. Какво стана с Ирмена Александрова? Успя ли да закачиш системата? Не съм опитвала. Това какво трябва да означава? Не разбирам какво точно искате да направите с това момиче. Защо искаш да направиш нещата по-сложни, отколкото са? Когато започвахме, договорът ни беше за 6 месеца. Те изтекоха. Казахте ни, че ще закачаме само хора, които са разследвани за престъпления. А сега искате от мен да ви осигуря Ирмена Александрова, която е журналист. Нямаме такава уговорка. Ако държиш, ще получиш отговор на въпросите си, но да знаеш, че от него ще боли. Така че или правиш това, което се иска от тебе, или... Или какво? Да се самоубия като Велина ли? Ще приема, че си напрегната преди представление. Господин Хинов е възпрепятстван в момента и ми възложи да предвижа тези документи. Това е с приоритет. Моля спешно да се задействате по указанията относно апаратурата на Българския научен институт. Отдел системно проектиране, кабинет 32. Yes. Паваш с потопчетата. Еврошанс. Нещо като тотото, само че се тегли на всеки 10 минути. Да, знам. Можеш да спечелиш 1 милион. Значи играеш и ти. Да ти кажа за какво ти се обадих. Знаеш ли, че шефа на Общинския съвет Красимир Косев кара хибрид? В София отдавна има такива коли. Това, че Косев кара хибрид, не означава нищо. А какво ще означава, ако се окаже, че същия този хибрид е бил на моста в нощта на смъртта на Велина? Означава, че трябва доказателства. За това говоря. Новите коли имат вградена GPS система, която пази история на посетени места. Наистина не е пряко доказателство. Много лика. Добре, дори да си прав. Как да вземем тази информация от GPS? Като влезем в самата кола. Затова ми трябва помощта ти. Точно това се опасявах. Твоите хора само ще ми пазят гърба, аз ще свърша друго. Виж сега, не мога да замесваме други. Ще трябва да се оправяме сами. Добре, окей, още нещо. Можеш ли да провериш дали в дните около смъртта на Велина е имало катастрофа на джип с този номер на рамата? Това ще се уреди лесно. Кажи, какво става с офшорките? Надали стигнали до някакви имена? Най-вероятно ще се окаже, че собственик на офшорните дружества са някакви англичани. Те изпълняват поръчката на реалния собственик, а той стои зад тях. А зад него може да е скрит още някой, който да е възложил на първи. Така зад един можеш да имаш скрит още някой. И всичко това се случва в Фроутаун, британски Вирджински острови. В други думи на майната си. Това означава, че не можем да стигнем до реалния собственик. Това офшорно дружество създава фирми в България, които оперират с банковите сметки и развиват търговска дейност, за да няма следа. За управител на дружеството назначават някой слабоумен или тежко болен или неграмотен, в нашия случай Силвестър Стоименов от 5-та група на Централния Софийски затвор. Той прави пълномощно на реалния собственик. Значи, ако Силвестър проговори, стигаме до този, който дърпа конците. Ти много ги разбираш тези схеми. Финанси, това съм учил, но само трябва да говориш с Силвестър и можеш да стигнеш много близо. Не мога. Рази това дал всичко на Андрей. В случая се води приключвам. Господин Троянов, вие знаете, че съм сам и не мога да излизам от отдела така. Спокойно, Дженев. Системата може да работи и без теб. Както работи без Лидия. Това за Лидия защо го казахте? Защото очаквам да ми кажеш някои неща за нея. Какво имате предвид? Откакто съществува Венерина клопка, Лидия никога не ме е търсила лично. Но точно преди смъртта си много настойчиво се опитваше да се свърже с мен. Вие говорихте ли с нея? Не.
Хино говори. Искала да напусне по здравословни причини. На мен не ми е споменавала за такива проблеми, напротив. Лидия страшно държеше да завършим тестовете и да обявите системата официално. Трябва да ми кажеш, има ли нещо важно свързано с системата, за което сте говорили? Ако бъдете по-конкретен, мога да се сети. Изтекли са 2 разрешителни за подслушване. Попадани са в ръцете на бившия мъж на Лидия. Андрей Кръстанов? Ти виждал ли си? Не, но все пак Лидия беше ръководител на проекта, не беше длъжна да споделя всичко с мен. Изтекла секретна информация, докато аз съм бил шеф на БНС. А ако журналистите разберат за Венерина клопка, проектът ще бъде закрит и ти оставаш без работа. Следиш ли ми мисълта? Какво трябва да направя? Да докладваш първо на мен. Съжалявам, но не знам това как ще се случи. Аз съм длъжен да съобщавам всичко на господин Хинов. Все пак става дума за класифицирана информация. Нека аз да преценявам за каква информация става дума. Считай, че съм се разбрал с новият ти началник. И сте сигурен, че няма да си загубя работата? Няма. Но може да се наложи да я продължиш на друго място. Сигурен си? Цепим ли? Цепим бас. Гледай какво става. Виждам, че се забавлявате. Празнуваме наградата. Празнуваш ли ти тая награда вече 2 денонощия? Извинете ни за момент. Какво пак е станало? Телефонът ти е изключен. Както вече ти казах, празнуваме. Нещо спешно ли? Чакай малко. Тези дни търсили ли са те някакви журналисти? Да, спечелих награда, давам интервюта. Любо, стегни се, въпросът е много сериозен. Давал ли си тези дни интервю на някого от четвърта власт? Да, дадох на някакъв. На кого? На Андрей Кръстанов? Изобщо не го помня. Ами спомни си кой е? Спокой, баща ми, ние така ли си говорихме предимно за коли, а не за наградата? Любо, четвърта власт правят материал за кризата със сметището. Ровят около мен. Изобщо не знам до какво могат да се доберат. И какво общо имам аз? Това е твой бизнес? Не. Няма мой и твой бизнес. Това е семейен проблем. И за да не стават извънредни ситуации, сега веднага тръгваш с мен, а още утре сутринта заминаваш за Лозана при сестра си. Не знаех, че си такъв разбирач на вина. Да, чилийско е. Карминер от избата на дявола. Карминер на Касиеро дел Диабло. Дълго години във Франция се е смятало, че този сорт е изчезнал. Докато в началото на 90-те години чилийските винопроизводители забелязали, че някои от лозите им Мерло са малко по-различни и озряват малко по-рано. И така изгубения в Европа сорт бил открит отново за света в Чили. Трябва да идваш по-често и ще научиш много за вината. Между другото, Матея ви поздравява за последния брой на вестника. Матеев е интересен мъж. Да, и Стела мисли така. Ти познаваш ли? Срещнах го на това парти, на което ходих заради разследването. Не съм ти разказвала, но там имаше и други много любопитни хора. Румен Войнов, Красимир Косев, председателя на Общинския съвет. Матеев беше привикал Косев в кабинета си. За първи път го виждам голям мазник. Ако знаеш как ми изгледа. Всички много те харесваха още като водеше новините. Всички, освен ченгетата. Стефан Хинов виси по цял ден в кабинета на Матеев и не съм го чула нито веднъж да казва добър ден и довиждане, когато влизам и излизам. Виси, но не успя да изработи Троянов с Ало-Ало. Матеев не е ченге. А се опитва да ги удари с техните методи. Мисля, че бъркаш. Матеев няма празен ход. При него всичко е премислено. Най-вероятно и този провал е изчислен. Андрей, трябва да признаеш, че и най-добрият журналист не може да разбере за властта това, което може да се види само отвътре. Права е. Ти за 3 месеца разследване няма да стигнеш до това, което чу преди малко. Добре. Предавам се пред женската солидарност. Оставила съм ти пижама на леглото. Много се радвам, че дойде. Много благодаря.
Филип мисли, че някой те заплашва. А защо? Филип мисли, че някой ме заплашва. Намерила е някаква твоя снимка от студентските ти години, на гърба на която пише "Спри да ровиш". Това е професор Димански. Кой е той? Никога не си ми разказвал за него. Един от най-важните хора в моя живот. Истински интелектуалец, когато комунистическата власт трудно понасяше. Вече е много болен. Когато отидох да го видя, не можеше да говори. Значи е безобиден. Тогава заплахите са насочени към теб? Мисля си, че могат да ме заплашат. Казах ти, много добре познавам тези хора. Започнаха компроматната война срещу мен, защото ги настъпих с разобличаването на Киселов. Кои са тези хора? Новото ти работно място те очаква. Проверих я. Малко вероятно е да е монтаж. Не ме интересува дали сме пощенска кутия. За мен тази снимка доказва връзката на Павел Троянов с Оги Буклук. Материалът ми става убиец. Това, че Павел Троянов и Огнян Радев споделят обща жена, не означава, че имат общ бизнес. Чилева, извинявай, но тази снимка само потвърждава схемата, която Калина остави преди една седмица. Какво листа си беше мой? Аз вече не се изказвам за снимков материал, но имам чувството, че този път е предоставен от сериозен източник, от вице-премиер. Дори да е така, няма да разпространяваме анонимки. Имаме много лош опит от удари с снимков материал. Спокойно, това е само копия на копието на оригинала. Чудесно. Всъщност аз какво ни интересува? Дали това, което е на снимката, е истина? Това, което нашите читатели ще видят ясно е, че Оги Буклука финансира ОМ-13. И за мен в това няма никакво съмнение. Някой да споделя моите опасения? Никой. Оставям ви тогава да работите. Матеев няма празен ход. Всичко е предварително премислено. Благодаря ви, колеги. Материалът ми сам се пише. Да не забравиш да сложиш за съавтор Велизар Матеев. Мога да докажа всичко и без снимката. Знаеш, че работим с Чилева по това от месец. Имаме репортажи от сметището, общината, побоя, гласуването, Радостина. Стигнах до фондацията на Биляна Троянова, на която изведнъж Оги Буклука взе да превежда пари. Ти звъня в клиниката в Виена и съм проверила всичко, което Сарандев каза на Филип. За разлика от теб, аз мога да пусна разследване и без снимки. Не се отказваш лесно. Този път имам нещо, което ще те убеди да говориш. Нали знаеш какво означава това? Да. Ако излезе връзката на ОМ-13 и Оги Буклука, гориш и ти. И няма да имаш шанс да се реабилитираш в близките 10 години, освен ако не кажеш публично за какво става дума. Ти мислиш, че това е достатъчно, за да заковем Троянов? Със сигурност. Троянов излита от движението, а ти се качваш отново на крилете на славата. Не съм сигурен, че ми се занимава с политика след цялата тази помия. Занимава ти се. Сигурен съм в това. Екшън? Окей. Но преди го публикуваш, трябва да говоря с един човек. Ние не сме ежедневни, така че ще имаш няколко дни.
И въпреки всичко реши да го направиш. Четвърта власт пускат материал, който доказва, че ум-13 се финансира незаконно. Имат снимка на Троянов с Огнян Радев. И какво от това? Да, и аз съм изненадан. Въобще как Троянов е позволил да го снимат така? Нали си неясно, че това ще смаже и мен и него? Да, затова ти го казвам. За да имаш време за реакция. Реакция на какво? Че мъжът ми се забавлява с разни парцали. Че заради него те използвам и жертвам най-добрия си приятел или че откакто имам дете вече нямам мъж. За какво точно ми даваш време? За да решиш за теб и за детето. Аз обичам този човек въпреки всичко, в което се превърна. Знам много добре какъв е, на какво е способен и докъде може да стигне. Обаче съм с него. Съжалявам, мисля, че ти давам възможност за избор. Важен в случая е избора, който ти си решил да направиш. Вече го направих. И се чувствам силен, защото съм на светло. Андрей Кръстанов дойде при мен с разрешително за моето подслушване. Това за теб не е изненада, нали? Вие ли сте му го дали? Няма нужда от паник. Аз ще се оправя с Кръстанов. Попитаме кой ме е изнудвал. Ма теб никой не те е изнудвал, нали? Освен това, ме разпита за процедурата при гласуването на кризисния бюджет. А няколко часа по-рано за същото ме привика и Матеев. И? И на двамата казах, че сме изрядни. Какво точно не му е ясно на Матеев? Ясно му е, че през поръчката за сметището се финансира ум-13. Каза ли го в прав текст? Каза го. Каквото и да те питат Матеев и журналистите, се позоваваш на документите, както до сега. Ти си чист. Че съм, докато не дойдат изборите, изведнъж най-неочаквано не се окаже извън партийната листа. Не, че си докато аз не реша да извадя връзката на сина ти с една балерина. Велина Василева. Господин Троянов, моля ви само да не намесвате сина ми. Ти сам си го намесил, като си тръгнал да замиташ следите му. Добре, разбрах. Разбрахте. Господин Хинов. Точно като сме затрупани от работа и секретарката минава. Слушам те. Айде. Има голям проблем. Казвай. Някой е започнал да проверява фирмите. Стигнали са до Силвестър. Ало? Няма такъв човек. Разбирам ви. Още тогава, когато видях Лидия, разбрах, че с нея става нещо. Близо сме до някои отговори, но ще ми трябва помощта ти. Каквото мога, знаеш, че ще помогна. Разрешителното, което ми даде и други неща, които намерих, мисля, че може да имат връзка с един затворник, Силвестър Стоименов. Има ли как да намерим начин да го посетим? В кой затвор е? Централен Софийски, 5-та зона. Трябва ми малко време да проверя и ще ти дам знак. Нямаме време. Ако не можеш да ми помогнеш, кажи сега и ще търси друг вариант. Има един вариант, но с теб няма да ни пуснат. Ще ни трябва мъж. Супер. Имам подходящия човек. Директора на затвора. Ти само кимай. Съдия Бобев. Много ми е приятно. Господин Янев, стажант съдия. Приятно ми. Идвам във връзка с искането за условно предсрочно освобождаване. Пък и младия господин Янев трябва да се учи на практика. Не всичко става по интернет. Разбира се. Ще ви осигурим необходимия комфорт. Колко човека имаме за днес? 35 самоубити за предсрочно освобождаване, като вчера пристигна още една, която насрочихме и нея за днес. Чудесно, започваме отзад напред. В кой отряд? Силвестър Стоименов, 4-та група. Той ще ви придружи до килиите. Успешна работа. Благодаря.
Силвестър, за какво е тук? Мислиш, че знам кой е Силвестър. Рамбо! Имаш посетители. Май са ни изпреварили. Искате да кажете, че някой необезпокояван е влязал и изнесъл цялата апаратура, така ли? Показаха ми документ. Не видяхте ли, че не е моят подпис? Аз за първи път виждам вашия подпис. И за последен. Махайте се. Хайде. Хинов, поръчал си ни антики. Мини да ги вземеш. Допълнителната експертиза на майка ви е готова. Делото е за прекратяване. Инфаркт, предполагам. Биохимичният анализ не показва наличието на каквито и да било допълнителни препарати, които могат да се окажат причина за умишлено предизвикан инфаркт. И как да повярвам на това заключение? Можете да ме помолите да убедя прокурора да поиска комплексна експертиза във френска лаборатория, но това ще отнеме много време. Окончателно ли отхвърля на версията ви за калиевия хлорид? Доказателствата в тази посока бяха само косвени. Но достатъчно преки, че да ме задържите. Госпожица Александрова, ако не бях добронамерен, това с повторната експертиза можех да ви го спасти. Пред вас вариантите са два. Или прекратяваме делото и утре можете да си извадите удостоверение за наследник. Или разследването продължава с повторна експертиза. Тогава избирам френската лаборатория. Какво сега са? Полудя ли? След това, което направи, не мога повече да покривам този проект. Компютрите са при мен само временно. Така или иначе никой не знае за тяхната локация, освен мен и Дженев. Но това не ти пречи да продължиш оперативната си работа, нали? Можеше поне да ме предупредиш, нали? И ти можеш да ме предупредиш преди да пуснеш като флайери и София да хвърчат разрешителни за послушване. Казах си, че разрешителното за Сарандев не е изтекло от мен. Сега очаквам да ми кажеш, че разрешителното за Косев също не е изтекло от теб. Много добре знае заради кого беше целият този цирк. Лидия никога нямаше да позволи Венерина Клопка да работи нерегламентирано. Лидия се усъмнила, нали? Усъмнила, глупости. Тя никога не искала да напуска, както ти ме излага. Защо не се замислиш дали Лидия не е искала да работи срещу нас? Знаеш, трябва да има някакви граници дори за теб. И когато прехвърляш вината върху мъртъв човек, не забравяй, че в деня на страшния съд и мъртвите проговарят. Ти се пази от живите. Искам веднага да ми обясниш какво става. Господин Троянов не ви ли обясни? Ти къде си? Искам да ми кажеш къде е апаратурата, мухлео! Предупреден съм повече да не разговарям с вас. Кой друг знаеше, че работим по офшорките? Освен Янко, никой извън редакцията. Управителят им в България Силвестър Стоименов току-що се е самоубил в затвора. Самоубил се в затвора ли? Непосредствено преди срещата ми с него. Както се казва, обесил се с връзките на джапанките си.
Следователно, да тук са шанса ни да открием истинския собственик. Имам още една възможност, но трябва да изчакам отговора на запитването, което пуснах до съда в източните Кариби. Нещо друго? Имаме Сарандев. Говори за всичко. За движението, за финансирането, за изнудването. На практика унищожава Троянов. Не ставай, ти ще кажеш. Защо си с детето? И тя ли ти пречи вече? Така е по-безопасно. Не за шофьора. От кога стана толкова загрижен баща? Нещо ново? Нищо. За съжаление, всичко се е по-старому. В смисъл? Сарандев смята да прекрати твоята политическа кариера само с едно интервю, в което просто разказва кой си. И кой съм според мен? Не знам. Ще прочетеш Четвърта власт. Аз мога да ти кажа според мен кой си. Мъжът, който влезе в службите, за да ги изчисти от собственото им минало. Който ме убеждаваше, че само младите могат да върнат доверието на хората в политиката. Само, че ти отдавна вече спиш само с проститутки. Използваш службите за саморазправа и корупция. Провали шанса едно истинско гражданско движение да промени държавата. Никога не съм бил идеалист. Обучен съм да реагирам без страст и омраза, дори когато съм на война. Само, че този път си във война с истината. Няма как да спечелиш. Това излиза към интервюто на Сарандев в Четвърта власт.